Сега вижте и останалите водещи новини от деня. Групировката, представяща се като черните знамена, държи в плен още злъчения по Ал Арабия запис. Похитителите заплашват да обезглавят шофьорите. Американският специалист Иван Колман твърди, че не бива да се вярва, защото съобщението е от група без авторитет. Организацията, която вчера заплаши България с кръвови атентати, не е анонимна за българското разузнаване. В същото време, разбира се, доколкото наистина потенциала стои, доколкото България наистина така е, когато се правят грешки, тя всичко се повтаря. Няма проблем, брато, който си добър си го направи. България. Квартала е доста опасно. Чувате ли се ли това да ви е ясно? Всеки първи, втори, трети пуши и започва да повръщаш, щом чуе песните да нарушиш. Всеки има нож и пистолет, така че пред куките се минава само с пет. За късмет, май скоро ще си купим собствен вертолет. Лимузините са бързи, с голям цулаж. Само чакат курвите да спреш на някой плащ. Палатите ми струват доста скъпо. Сори, куки, че ви стана тъпо. Искате да знаете с какво се занимава бате Митко. За тебе морето е дълбоко, за мене басейна ми е плитко. Да си доме на думата, шофьорче, който изпука гумата. Преди да тръгнеш, ти си бил обречен. Защо? Защото и да стане с тебе нещо, ти нямаш никакъв ред на среща. Симеон чуе на бизнес среща, па си вече лампата гаси. Притваря очи и започва да се пипа татуировката на НАТО. Кажи ми не ли тези линии бели взели, драго камени руши, чуват се батка как да се обстрелят. Но нека да погледне в моята тетрадка, сини ми говори ми, огледалци говори ми. Има ли по-добър рапър в България от господин 100 кила? Има, казва се бате Сашо и гаранция не е в клуба. Ники Кърчев, искам ти на дупче бузите с шиш. С голямо желание очаквам деня, в който ставаш бакшиш. Като делиш или червен бряг, като снежен човек си, брато. Само че не от сняг, време да поемеш към девелариума. Положението е следното, ти си е кулата, аз съм на нулата. Нека да видим кой започва от тука, кой ще пресече прага. Ти не си само врага ми, ти си пред прага на това да бъдеш убит, да бъдеш обезглавен. Всички араби са путки, елате да видите за какво става, просто измисли скрите мерути. Иракската инвазия, това, което правите с младежта си е същинска евтаназия. Ще ли да ударят България море от кръв? Нещащен зъркил, нимай да не станеш тръв в Черно море на кулите. Вие всъщност сте нулите, вие това, което правите май на доста наркотици. Ела да виж как го прави българина. Насилието за нас е като за италианците правено на пици. Вие сте царици, искате си май то дед ви шибаше в газа. Садам, голям ще ви го дам, обещавам ви. Само нещата да потръгнат и ще видите как всичките с по една ножка отзад ще ви ръгнат. Глупаци, вие сте просто цаци, мушони, които скоро ще изгърмат. Но не и този път, викаш аз зъркави. Тогава аз устроим един мано дебат. Да видим дали няма да си путка в моя креват. Ще те нашивам, ще те наръгам. После твоята глава ще я занеса на майката на база. Ето заповядай. Y'all niggas know that can't fuck with. Walk with. I'm the black Neo, that's the one.